Поздрав е направен от Георги от Джурово за неговата ударна група, дето правят до грами 24/7, които не спират да работят. Нема събота, нема неделя, най-добрите в София. Ако има някой да се покаже от Джурово, за най-добрия Георги от Джурово. Ако кидем Петрин Бусора, наш тим Марелен воси Будзорале, о Георги Пенел, Мангеми група си Будзорали за дограми. Едуш Майнге якате Парадон, Георги наш тип е равен за неговата хикс шестицата, дето е платена в кеш. При Георги няма лизинг, само кеш 1, 2, 3. Карам си спокойно, не бързам аз, но като включа хибрида, натискам газ. Звярат се събужда, тиха сила вътре, пътят изчезва, няма кой да ме спре. Така се живее. Парите идват, пари отиват, така е в света. Ама Георги остава, това е играта. Ке паре кален, ки го ги наштилен, ке паре кален, ки го ги наштилен. Цял живот всички знаят кои сме ние, на яката ударна група. Ке паре кален, ки го ги наштилен, ке паре кален, ки го ги наштилен. Наш тип е равен, вовси Будзорало те джанен. Гадават Георги от Джурово за неговата ударна група, дето правят до грами 24/7, които не спират да работят. Нема събота, нема неделя, най-добрите в София. Ако има някой да се покаже от Джурово, за най-добрия Георги от Джурово. Ако кидем Петрин Бусора, наш тим Марелен воси Будзорале, о Георги Пенел, Мангеми група си Будзорали за дограми. Едуш Майнге якате Парадон, Георги наш тип е равен за неговата хикс шестицата, дето е платена в кеш. При Георги няма лизинг, само кеш 1, 2, 3. Карам си спокойно, не бързам аз, но като включа хибрида, натискам газ. Звярат се събужда, тиха сила вътре, пътят изчезва, няма кой да ме спре. Така се живее. Парите идват, пари отиват, така е в света. Ама Георги остава, това е играта. Ке паре